характеристиката на грипа последния начин. Първа седмица на януари 23-та година, това е периода 2-8 януари. От наблюдението на респираторните инфекции и грипа за тази седмица, област Силистра завършва с 226 на 10 000 заболяемост при средна за страната 124. Очевидно имаме общ ръст в заболяемостта спрямо общо националните нива, наред с редица други области. Грипните заболявания и респираторните заболявания в този сезон се наблюдават по възрастови групи. Статистиката показва, че ръст има над средната стойност за страната, ръст има в групата от 0 до 4, от 5 до 14 години, от 15 до 29 години, от 30 до 64 години, т.е. във всички групи има раздвижване. Но тъй като заболеваемостта се така наблюдава по по-сложна методика, има си графики, на които графики за всяка група се вижда нивото, което е достигнало, как се позиционира спрямо контролните нива. И тук целта е наблюдението да покаже кога заболеваемостта стига тази последна линия, последен персентил 99, защото надхвърлили го, вече влизаме в етапа на епидемично разпространение. 300 ли беше? Сега тя е различна в различните възрастови групи, а пък в общата, да. В общата, нали, като обща заболяемост, и сега ще ви кажа, защото си ги зачетох група по група днеска, за да мога да бъда по-екзактна в оценката си. Значи контролният персентил в общата заболяемост е 292. Така. Като цяло, тъй като процесът е динамичен, натрупват се 7 дни от седмицата и се постига резултата в графиката. Нашия ангажимент е да наблюдаваме ежедневно и ежедневното наблюдение за тази седмица, в която видяхме, че динамиката наистина следва само възходящо развитие, подсказва, че тя ще продължи да расте. И нашето намерение е данните, които започнахме да събираме от учебните заведения от вчера, да продължим да съберем и в утрешния ден, да видим в трите дни как е динамиката, защото към момента има учебни заведения с между 15 и 20% по техни данни отсъстващи поради заболяване, но все пак имайте предвид, че това са относително верни данни, тъй като те се съобщават. Нямам приложен медицински документ, за да ми е удостоверена тази данна, че е точно такава. Приемаме я като сборна информация от учебното заведение. Има няколко учебни заведения с по-висока заболяемост, но там, където числеността на децата е малка, относително идеално отсъстващите е възможно да дадете. И че тя оценката идва комплексно и ние тези неща ще ги оцениме. Надявам се до утре след обед, на базата на всички данни, ще искам да имаме така крайно решение за това, което ще искаме да предприемем. Същевременно в днешния ден ще изпратим една нова порция поредна проби от Силистра, взети от амбулаториите на личните лекари, които наблюдаваме. Очаквам, надявам се и ми се иска наистина в утрешния ден, поне в късния следобед, да имаме резултати. Към момента от пробите, които сме вземали, са били установявани положителни проби на респираторно синцитиален вирус и една проба имахме на грип А от месец декември. Общо взето циркулацията сега очевидно е по-засилена, очаквам да има и други. И в утрешния ден да можем да формираме един пакет от мерки, които да предложим, за да обмислиме и какво да бъде нашето поведение спрямо организираните колективи. Като тук на първо четене идват на вниманието ни ученическите и детските колективи. Тъй като детските колективи в детските яси и градините имат друг статут, там най-вероятно ще заложим на
повече на сутрешния филтър и на прецизността на персонала да не допуска болни деца. И ако в минал период допускахме сборни групи, сега е малко трудно да допуснем сборни групи, защото пък има варицела и по детските заведения има карантинирани групи, където се наблюдават в срока е дълъг, 21 дена е наблюдението и при тази ситуация няма да допуснем сборни групи. Очаквам те да бъдат затруднени, детските заведения да бъдат затруднени, ако намалеят децата, но решението за това как ще процедират, ще го вземат ръководителите заедно с съответните отговорни лица в кметствата, защото за тях ние няма да се разпореждаме да имат присъствие, да нямат присъствие, това не е наш ангажимент. Колкото до учебните заведения, тъй като там процесът наистина е на второто място, където е много динамичен процеса. Имайки предвид всичкото това развитие, в утрешния ден се надявам до края на деня да имаме достатъчно основание да преценим дали ще включваме в пакета от мерки мярка неприсъствие в училище. Казвам неприсъствие, защото повече от тук нататък не е мой ангажимент да кажа дали и как ще учат. А затова казвам неприсъствие. Или да кажем преустановено присъствие, по друг начин казано, но искаме се да видя и резултатите, да видя и утрешната динамика. То общо взето, аз смея да кажа, че ние с оценките не закъсняваме. Наред с редица области има динамика. Всички вие, смятам, в годините разбрахте, че когато започне динамиката на респираторните инфекции в декември месец, има един период, независещ от нас, в който цялата статистика пада рязко. Защо? Защото не работят лечебните структури, хората не са ангажирани в колективите, малко по-различен начин се отнасят, ако не са много зле в здравословен аспект, статистиката ни става нулева. И в крайна сметка ние няма как сами да си измислим цифрите, ние разчитаме на това. Ние разчитаме да получим данни точно от тези лечебни заведения, които всяка есен аз определям, че ще участват, а ги определяме, че ще участват по методика. Подбираме ги според възрастовата група, за която има такъв брой пациенти, тяхната пациентска листа, за да има коректност и относимост на данните. И като имам всичкото това нещо в предвид, пък и като така чух все пак и коментарите на национално ниво, повтарям, не мисля, че закъсняваме с коментара и мерките с ангажимента ни. Даже общо взето по прогноза се очакваше това, което става сега, да беше малко по-към края на януари. Но така или иначе, в дългите периоди около празниците всички бяха много свободни да правят каквото искат, да пътуват, да се събират, да празнуват и може би пък не закъснява и резултата от всичко това. От есента, от края на октомври, ноември и през декември общо взето всички сме свидетели, че има циркулация на най-различни респираторни вируси. Имаше едни пикове в края на ноември и декември. Предимно деца бяха ангажирани. Тогава имаше градове и болници, които така бяха затруднени с възможността да ги обслужат. Ние нямахме тази криза тогава голяма, но в някои от районите, където има болници в нашата област, разбрах, че пък по декември са били така малко по-натоварени. Сега към момента, каква е картината? И в трите ни детски отделения имаме свободни легла, към днешна дата ми е проверката, т.е. не сме в такъв краен риск, че няма свободни легла да се създава каквото и да е напрежение сред родители или пък сред другите колеги от доболничната помощ. Понеже вземате резултати от лични лекари, с които работите, какво е впечатлението, т.е. за протичане на и на вирусите, респираторните, и на случаите на грип? Т.е. има ли някаква разлика от грипа миналата година, по-миналата, като протичане? Не, нямаме информация за нещо отчетливо, драматично, направило впечатление, което се заслужава да бъде част от нашата мисъл като коментар или като отношение към мерките. Грипът си е грип, респираторните инфекции са си такива, те са сходни, има си някои аспекти различни в началото, има една съществена разлика, че
ако е доказана грипна инфекция и лабораторно, има основание лекаря да приложи много по-насочено антивирусни препарати, които влияят добре на грип А, каквито се надявам в аптечната мрежа да има. Ще го проучим до утре да видим какво е състоянието на осигуреност на аптечната мрежа и какъв е интереса на търсене. Но единствено тогава има смисъл и резултата, защото ако има възможност да се приложи насочено, и то трябва да обърнем внимание на това, че подобно лечение с насочен антивирусен препарат, влияеш директно на грипа, има своя смисъл само ако се приложи в рамките на първите 48 часа. Закъснели с прилагането, не може да се очаква ефект или пък вече се опоручава коментара относно ползата на цялото действие. Въпросът ми беше заради коментари в пространството, че омикрона минава по-леко в момента, отколкото грипа протича. Сега, при все, че грипната инфекция отстъпи в последните 2 години, да не кажа и 3 години, отстъпи позиции на COVID-а, COVID-а пък претърпя много промени, възникнаха много варианти и всеки следващ вариант в своята си тежест благоприятно се развиваше да намалява тежестта на на заболяването, а да се увеличава неговия шанс за заразява. Имайки в предвид това, няма нищо изненадващо, че при грипа сега може да отчетем относително по-висока тежест на прочитането. Първо, защото грипа си е сериозна инфекция. Второ, за тези 2-3 години се натрупаха малко повече хора, които не срещайки се с вируса. И тази защита, която са имали в минал период от срещите, от вакцинирането, тя вече е намаляла. Сега да има и този ефект, и по-голяма численост и по-висока тежест. Освен това, специалистите казват, че като цяло имунната система има малко по, така как да кажа, склонност да е отслабена. Един склонност е, може да я оценим като отслабена имунна система вследствие на многократните, разнообразните срещи, които имахме в този период с един непознат вирус, изменящ се, защото аз съм далеч от мисълта, че всеки, който е бил заразен, е станал достояние на останалите или на статистиката. Макар че при COVID-а статистиката е персонална. Това е нещо ново. Знаете, откакто стартира COVID-а, ние имаме и персонална статистика, към която може да се обърнем при нужда. Тъй че от тази гледна точка, някой, ако го коментира, то с това може да се обясни. Пак ще кажа, грипът си е сериозна инфекция. Когато говорим ние за грип, винаги след грипа следва другия коментар. Осложнение от грипа. Затова никой не бива да се подценява една грипна инфекция и така човек да сметне, че сам ще се лекува. Най-добре е да се прецени от лекар и каквато терапия е необходима да я назначи лекар. Разбира се, категорично да не се почва с антибиотик, защото антибиотик не лекува вирус. Но пък същевременно, ако пациентът има други хронични заболявания, други страдания, които биха могли по-бързо да се усложнят вследствие на вирусната инфекция, това може да го съобрази лекаря. И тежките усложнения, които могат да възникнат вследствие на грипа, са свързани с белия дроб, пневмонии, вирусни пневмонии, с вътрешното ухо, възпаление, отити, с възпаление на мозъка, мозъчните обвивки, с сърдечни възпаления на миокарда, на перикарда и с сърдечни и други ритъмни нарушения, тъй че те не са никак маловажни като симптоматика и като последващ резултат.